Казвам се Янислав Любомиров Янакиев от 12-я клас. Янислав ме като брат, не е много обичам. Янислав. Не знам, ръб. Янислав, той е малко странен. Кейт ме татуировка. Пич. Много рад може да кажем за него. Но... Няма да кажем нещо сега, не знам. Скейтър. Готово уч. Много забавен. И той е много добър тера. Също е добър, но и понякога не може да владее емоциите си. Янислав е малко човек на приливи и отливи. В един момент може да се смее и в друг момент да те напсуваш стопо и да стръгне. Ако не беше той да му заведе на лейките в 8 клас, може би живота ми ще е за горе коренно различен.